Все повече хора избират лазерната епилация. С какво трябва да се съобразим? Има ли рискове? Повече от Ивелина Николова и Томислав Михайлов. С лазерна епилация може да се премахне нежеланото окосмяване по тялото на 80-90%, без да се вреди на кожата. Всеки период е подходящ, ако клиента се пази достатъчно и ако спазва нашите препоръки, но все пак е по-добре да се работи в есенно-зимният период. Не е желателно да се излагате на слънце поне 7 дни преди процедурата и 5 дни след нея. Когато се работи в зона лице, задължително се слагат плътни очила, за да не се увредят очите. За да може да няма никаква вероятност светлинния лъч да достигне до окото или до ретината, която е много чувствителен орган и винаги регистрира, ако има някакъв светлинен импулс наблизо. При този вид епилация няма болка. Леко боцкане, но не е неприятно. За постигане на добри резултати на тяло са нужни между 4 и 7 процедури, а за зона лице между 6 и 10. Ако в зоната, която се обработва, има бенки или лунички, трябва да се подходи внимателно. Допълнителната стимулация от лазерната епилация може да ускори процеса на злокачествено образуване, ако казахме, вече го има този потенциал. В другите случаи едно предпазване с бял молив, така или иначе избягване по време на работа, не крие допълнителни рискове за клиента. При лазерната епилация може да се получат и странични ефекти. Зачервяване, което при чувствителна кожа трае до 3 дни, и пигментация на кожата, която изчезва до няколко месеца.